Добър вечер. Започват централните новини на DCTV. Аз съм Йорданка Голуганова. Какви са водещите акценти в емисията? Пловдивчани наблюдаваха слънчевото затъмнение през телескоп. Членовете на Националния съвет на АБВ Георги Паскалев и Володи Караметев обявиха, че напускат президентската партия. 10-сантиметровият мартенски сняг се стопи за 3 часа. Милиони хора по света днес обърнаха поглед към небето, за да видят рядкото явление – пълно слънчево затъмнение. То започна над Атлантическия океан, където Луната закри напълно Слънцето, ставайки причина за падането на сянка над Земята. Над Европа, Африка и Азия затъмнението бе само частично. През телескопи и зрителни тръби пловдивчани имаха възможност да наблюдават слънчевия диск. Съоръженията бяха осигурени от Пловдивския университет Паисий Хилендарски и разположени в неговия двор. Пред окулярите се наредиха хора от различни възрасти, включително нашите колеги Емилия Терзиева и Иван Чапкънов. Ето какво видяха. Интересът и на научните работници и на хората е голям, защото много рядко се наблюдава слънчеви затъмнения, особено от територия, каквато е малката по размери България, коментира директора на Националната астрономическа обсерватория в Рожен и преподавател в Пловдивския университет Паисий Хилендарски Никола Петров. За съжаление, днес ние не можем да видим пълно слънчево затъмнение. Това е нещото, което ако човек успее да го види, едва ли до края на живота си ще забрави. И все пак частично слънчево затъмнение по-често можем да наблюдаваме. Имаше 2011 година през облаци. Но пък пълно слънчево затъмнение от България ще видим чак 2081 година. Когато затъмнението е частично, не могат да бъдат решавани много сериозни астрономически задачи. Но пълното затъмнение е много важно за науката, посочи Петров. Слънчевата корона може да се наблюдава единствено и само по време на пълни слънчеви затъмнения. И за това каква е причината тя да се образува, каква е нейната плътност от частици, която я поддържат, магнитният вятър, който също участва в нейното образуване. Това са все още проблеми, които предстоят да бъдат разрешавани. Това е причината да са важни пълните слънчеви затъмнения за науката. Петров разказа, че пълно слънчево затъмнение е имало над Фариорските острови в Атлантическия океан, но според прогнозата само 2% е била вероятността времето да е подходящо за наблюдение и затова не е изпратена научна експедиция. Слънчевото затъмнение започна в 10 часа и 41 минута. Максималната му фаза настъпи в 11 часа 49 минути и 5 секунди и приключи в 11:55, когато Луната закри малко над половината от слънчевия диск. При слънчево затъмнение Земята, Луната и Слънцето се подреждат в една линия, като лунния диск закрива напълно слънчевия. Днешното явление се падна в деня на пролетното равноденствие, когато Слънцето и Луната се срещат на небесния екватор в съзвездие Риби. По този начин затъмнението символично отбеляза началото на астрономическата пролет, която ще настъпи 45 минути след полунощ. Към деловите теми от деня. Реформаторският блок депозира в деловодството на Народното събрание предложение за създаване на парламентарна анкетна комисия за болниците с големи задължения. Предложението беше подписано от 49 народни представители от всички партии, без Атака и ДПС. Предложението е направено по идея на доцент доктор Димитър Шишков, член на Здравната комисия. В нарочно пресъобщение той се мотивира, че хората трябва да знаят истината за направените от болниците дългове от над 630 милиона лева. Иначе доверието им в здравната система няма да се върне. Има много, които не желаят да има такава комисия. Хората обаче трябва да знаят кои са директорите, които са злоупотребявали и са натрупали тези дългове. Така парламентът може да помогне и за здравната реформа и да предотврати още по-голяма задлъжнялост на болниците в бъдеще, коментира още Шишков. Сред най-големите длъжници се посочва и Пловдивската университетска болница Свети Георги с около 43 милиона лева. Абсолютна лъжа е пропаганда в лош стил. Така министър-председателят Бойко Борисов коментира разпространени от гръцка медия твърдения, че България възнамерява да наложи реципрочен данък за българите, посещаващи Гърция, и за българските инвестиции в южната ни съседка. Ако парламентът в Атина одобри въвеждането на нов данък от 26% върху всички сделки на гръцки компании с техни партньори, чието централи се намират в страни с по-ниски данъчни режими. Борисов подчерта, че темата не е обсъждана в никакъв формат на провеждащия се в Брюксел Европейски съвет. Правителствената прес-служба изпрати отговор на премиера по темата, даден пред журналисти в Брюксел. Чуйте извадка от него. 100% лъжа долнопробна.
И ако те докажат, че това е обратното на това, което казвам, или някой се срещнал, ще им се извина на центъра на Атина. Никой не е говорил с мен на такава тема. Напротив, преди месец се срещахме с гръцкия бизнес. България знаят, инвестират хората, работят спокойно. Българите почиват там, ще почиват, техните хора идват тук за Великден, добре дошли са. Това е просто една пропаганда, но това изглежда им се налага като стил вече. АБВ в Пловдив се разцепи, градското и районното ръководство напуснаха партията. Професор Георги Паскалев и Володя Карамитев обявиха публично своите оставки, след като във вторник бяха изключени от Националния контролен съвет в София. Избраният в началото на годината лидер на формацията Христо Барочиев също очаква да бъде изключен. Според един от учредителите на партията под тепетата, доцент Георги Паскалев, цитирам: «В АБВ има застой и морален дефицит и няма хигиена на комуникацията». Подробности от Ралица Дикова и Стоян Станчев. Една от причините за разцеплението в пловдивската организация на АБВ според доцент Георги Паскалев е несъгласието на националното ръководство в лицето на Румен Петков в партията да се приложи преференциалния вот. Според Паскалев, след изборите миналата година, много малка част от членовете са застанали зад координатора генерал Валентин Петров. Но ако господата си мислят, че като обезглуват ръководство на една структура, понеже тя е истинска и ще овладее тази структура, за да е повод за следващите местни избори, грешат. Това са чисто сталински методи на обезглавяване на партийни ръководители. Георги Паскалев по собствено желание е поискал да бъде освободен като член на Националния съвет. Барочиев няма да подава оставка, а ще изчака да бъде изключен. По думите му, Румен Петков и Валентин Петров целят да управляват еднолично в Пловдив и да извършват политическо брокерство. Явно е приоритет на специалисти, като е господин Петков, да злепоставят хората един на друг. Изглежда, както казва премиера, такава полицейщина не е приема. Пак казвам, не желая да бъда по-нататък член на политическа партия АБВ. През следващата седмица започват разговори с всички членове на партията в Пловдив. Отцепниците са категорични, че обмислят легитимен начин, за да участват на предстоящите избори. За сега те обявиха, че няма да работят като паралелна структура на АБВ. Сградите, строени през 50-те и 60-те години на миналия век, не отговарят на изискванията за устойчивост на земетресения. Около това становище се обединиха голяма част от специалистите, които присъстваха на форума «Саниране на многофамилни сгради». Инженери и архитекти са категорични, че санирането не може да се извърши без конструктивно укрепване, но то не е икономически изгодно за собствениците. Информация на Ралица Дикова и Стоян Станчев. Във форума за санирането на многофамилни жилища взеха участие представители на браншовите организации на строителите, заместник кмета на Пловдив Димитър Кацарски и пловдивчани. Собствениците се притесняват, самата група, която ще дойде да обследва, ще иска да разруши някои места, за да може да провери какво е състоянието на връзките на панелните блокове. Това, което мога да кажа, че задължително ще се извършват без разрушителен способ. Според голяма част от инженерите не съществуват методи, при които да не се изисква разкриване на арматурата и заварките в някаква част, за да се установи състоянието им. Инженер Николай Николов допълни, че има скенери, но те не са подходящи, а освен това и проучването с тях е скъпо. Голяма част от опасенията на пловдивчани пък не намериха отговори. Един от капаните, който винаги може да се случи, да кажем един от собствениците, който е сега декларирал съгласие, но в последствие хрумне му нещо или откачи човек, то всичко става на този свят и каже, че не иска да допуска хора в апартамент. Тогава договорът се прекратява едностранно с 14 дена от общината и всички суми са дължими, включително неустойки, работи и хората си чуват какво. Може ли такова чудо да има? Поставиха се и въпроси относно единия от критериите – най-ниска цена, което според специалисти означава, че ще се наемат архитекти, чиято работа ще бъде със спорно качество. Нямаше и отговор на питането. След приключване на обследването на сградата, кой ще е органа, който ще определи какво точно ще включва ремонта и санирането?
Около 10 см сняг покри тази нощ Пловдив, но заради високите температури бързо се стопи. Сутринта се наложи почистването да се извършва ръчно, тъй като снегорините не са ефективни при мокър сняг, каза директорът на общинска фирма Чистота Иван Стоянов. Ралица Дикова и Стоян Станчев запечатаха картина от снежното утро. Двата снеговолежа през последните 10 дни струват на бюджета на община Пловдив общо 50 000 лева. За почистването на пътища от републиканската мрежа, които включват части от булевард България, Асеновградско и Кукленско шосе, държавата ще плати 30 000 лева. Така че общото почистване на града за този тридневен снеговалеж ще е около 20 000 лева. Няма милиони, няма изтичане на такива средства, както се упражняват да говорят някои хора. Иван Стоянов уточни, че заради мокрия сняг е преценено, че не е удачно да се използва почистваща техника и препарати. Изпратихме само мултифункционалната техника на Чистота, тези машини, които ги имат в Швейцария и Дания, да почистят пешеходните зони, тротуарите и главната улица, за да не се мократ гражданите. И вече се вижда, че шахтите функционират нормално. Сутринта в 6 часа ръчно служителки на общинската фирма са изчистили районите около спирките. Пловдивчани имат ангажимент за пространството около жилищата си. Те, които чакат машини, са готовани. Някой трябва да им изчисти. Ми взимаш лопатата и почваш, и лопатата ми е тук. Мога да ви я покажа на миналия сняг. Ето, чистил съм. И сега щях да чистам, а той се стопява вече. По данни на общинското предприятие Чистота, следващите дни се очаква затопляне и няма да има служители, които да са ангажирани за зимно дежурство. До 8 месеца трябва да бъдат изготвени документите, въз основа на които ще се обяви концесията на летище Пловдив, съобщи директорът на аеропорта Владимир Щърбанов пред ТОП новини. Той уточни, че процедурата по концесията, която се подготвя от Министерството на транспорта, е в начален етап. Новият директор на Пловдивското летище е категоричен, че няма да се закриват линии. Напротив, основната задача е да се намери поне още едно направление, по което да се лети от Пловдив. Георги Семерджиев застава начело на басейнова дирекция за управление на водите Източно-Беломорски район Пловдив. Националното радио съобщи, че бившият директор на местното ВИК дружество е класиран на първо място от петима кандидати, явили се на конкурс за поста. Сред тях е била и Атанаска Тунтова, която е вторият началник на институцията след Никола Карнаовски. В 55 години Яворовци под това мото премина патронния празник на училище Пейо Яворов, състезание по български език, тържествено шествие, рецитал, поклонение пред паметника на големия български поет. Това са само част от събитията, с които учениците отбелязаха празника на своето училище. Репортаж на Емилия Терзиева и Тодор Даскалов. Изгнанници клети, отломка нищожна, от винаги храбър народ мъченик, дечица на майка Рубиня тревожна и жертви на подвиг чудовно велик. Пред паметника на Пейо Яворов в Старинен Пловдив учениците от едноименното училище се събраха, за да почетат паметта на своя патрон, като не забравиха да благодарят на арманците за издигнатия бюст паметник на един от най-добрите поети на България. Цялото честване е организирано от възпитаници на училището и преминава под мотото «Млади яворовци». Това са деца, които под ръководството на госпожа Илияна Пашкулова, която е доктор на науките, философ в училището, са изучили живота, творчеството на Яворов, дишат с това, което се е случило с Яворов. От 6 години училището има и начален курс. Молчуганите също се включиха в празника, като се впуснаха в дебрите народни език и показаха на своите учители и родители доколко граматически са го усвоили през първите години от училищния си живот. Малките ученици, които са от начален курс, имат състезание по български език, празник за буквите на първи клас, а втори, трети и четвърти клас имат открити уроци пред студенти, които ще защитават магистратура. В училище Пейо Яворов предлагат модерна алтернатива за обучение, съобразена с тенденциите за широко интегриране на компютърните технологии, растящата необходимост от чуждоезиково обучение и от социална адаптация в структурите на гражданското общество. Подготвя се конкурентно способни и социално адаптивни личности, владеещи общите основи и закономерности на човешкото познание, с висока езикова култура, задълбочена чуждоезикова и профилирана подготовка и компютърни умения, възпитаващи у себе си общочовешки ценности и добродетели, личности, мотивирани да живеят и творят заедно. Елена Хайтова и Никола Гигов представиха в Пловдив новите си книги «Огледало от женски съдби» и «Пръски светлина».
Избрахме града под тапетата за първата премиера за страната, защото баща ми обичаше този южен топъл град, обясни мотивите си Елена Хайтова. Подробностите от Емилия Терзиева и Стоян Станчев. Конферентната зала на Регионалната народна библиотека Иван Вазов беше изпълнена от почитатели на творчеството на двамата автори, които са с богата литературна биография. Последната 13-та книга на Елена Хайтова «Огледало от женски съдби» е с нов заряд и нова тематика – жената. Огледалото дава образа на човека реален, а той си въобразява, че огледалото го разкрасява. Затова исках да събера моя поглед върху жени, на които, макар и така скритичко да се разкрасяват, те повече разчитат на своята вътрешна красота и разчитат на истината. В книгата авторката поставя провокативно въпрос, дали жените по света днес са по-силната половина на човечеството, след като е известно, че са по-добрата. Какво ще кажат и мъжете? Пръски светлина на известния орфист Никола Гигов събира синтезирано целия живот на автора. За повече от 50 години събрах 10 000 страници отзиви за моето творчество и явно това е невъзможност. 10 000 страници реших да ги намаля до 160, както са сега. Пръстите светлина, всичко е автентично. Никола Гигов е автор на 52 книги, поезии и проза, издадени в България и чужбина. Печата има над 2600 художествени публикации, от които 300 са преведени на 20 езика и публикувани в много страни по света. И двамата писатели имат своите литературни проекти, които се надяват да осъществят в скоро време. Нека да видим още веднъж акцентите на 20 март. Пловдивчани наблюдаваха слънчевото затъмнение през телескоп. Членовете на Националния съвет на АБВ Георги Паскалев и Володя Караметев обявиха, че напускат президентската партия. 10-сантиметровият мартенски сняг се стопи за 3 часа. Такива бяха новините до този час на деня. Тази нощ в 0 часа и 45 минути настъпва астрономическата пролет, която започва с пролетното равноденствие. С какво време ще я посрещнем след секунди в прогнозата за времето? Следете и сайта dcnews.bg. От мен пожелания за приятна и спокойна вечер, дами и господа!